Фирма Мегатрон организира дискусионен форум и пресконференция по случай официалната визита на господин Самюел Алън, председател на борда на директорите и главен изпълнителен директор на Deer & Co. САЩ и неговия екип. Господин Джей Би Пен, главен икономически анализатор в Deer & Company. Господин Марк Вон Пенц, президент на дивизията за земеделска и градинска техника за Европа, ОНД, Азия, Африка и глобалното развитие на направление трактори в Deer & Company. Господин Кристоф Вигер, вице-президент на отдел маркетинг и продажби на земеделска и градинска техника за Европа, ОНД, Северна Африка и Близкия изток в Deer & Company. Господин Чаба Лейко, управляващ директор в John Deere International GmbH. Господин Дирк Бернинг, менеджер продажби за земеделска техника John Deere International GmbH, и госпожица Силвия Андрес, териториален менеджер за България и Румъния. Събитието се проведе в търговската база на Мегатрон в Стара Загора с участието на водещи земеделци, ценители на бранда John Deere. Всяка година аз и моят екип посещаваме няколко страни в Европа. Тази година решихме да посетим България. Идеята ни е да направим комбинация между технологиите, които ние прилагаме в САЩ, и технологиите, които ползват българските земеделци по отношение на машините. Другата причина да сме тук е да прекараме повече време с нашия дилър, фирма Мегатрон, защото дилърът е най-важното нещо, когато обсъждаме какво повече можем да направим за нашите клиенти. Тази седмица започнахме с посещение в Гърция, днес сме в България и ще завършим в Германия. Това, което мога да отнеса като извод от срещата ми с вашите земеделци, е, че те имат желание да закупуват и ползват инвентар с американска конфигурация, за да развиват технологии, щадящи почвата. Предизвикателството да доставяме такъв тип техника е доста голямо, но мога да кажа, че клиентите ясно заявиха, че имат желанието да намерят решението тук. Самюел Алън коментира и интереса на компанията към българския пазар, както и водещите позиции на тракторите John Deere у нас. Всеки пазар е много важен за нас, в това число и България. Според мен, две са причините да бъдеш лидер в продажбите. И двете са много важни. Едната е добавената стойност, с която се отличават машините John Deere спрямо конкурентите от гледна точка на по-голяма производителност, качество и по-дълъг експлоатационен живот. Втората много важна причина за водещия пазарен дял на John Deere у вас е изключително силния дилър в лицето на фирма Мегатрон. Господин Алън е избран за председател на борда на директорите и главен изпълнителен директор на Deer & Company през февруари 2010 година. През август 2009 заема позицията президент и главен изпълнителен директор. През юни 2009 е назначен за президент и главен изпълнителен директор и член на борда на директорите на Deer & Company. Преди това заема постовете президент на отдел строителна и горска техника за целия свят и е отговарял за глобалната дейност на John Deere Power Systems. Отговарял е също за интелигентните мобилни технологии и за развитието и разработката на модерните технологии в John Deere. От 2001 година е заемал ръководна позиция с допълнителни отговорности в областта на човешките ресурси, индустриалните отношения и глобалните дейности на John Deere Greatit. Ето защо посещението на Самюел Алън е от особена важност за екипа на фирма Мегатрон. Изключително важно беше за нас, предвид това, че над 250 страни в света имат дилърски центрове на John Deere. Ние чакахме 20 години такова посещение и го дочакахме. И сме доволни от открития разговор, който проведохме с ръководството на Deere & Co. с нощи, вчера, след обед. Много въпроси, които бяха наболели, които държахме да получим отговор, получихме удовлетворителен отговор и сега сме по-уверени в бъдещето на Мегатрон като дилър на национален дилър на John Deere и в развитието на компанията Deere & Co. като цяло. Ще доведе ли тази среща до нови идеи в бизнес-стратегията на Мегатрон?
Имаме идеи, имаме и потвърждение от страна на DR&Co за развитието по отношение на специализиран инвентар, който към момента беше възможен само за американския пазар. Ще се опита да направят хомологации и разбраха, че българският тип земеделие е съпоставимо с американското и българските фермери се нуждаят от американските инвентари на John Deere. Ще направят всичко възможно в рамките на 5 годишен период да ги представят на европейския пазар. Говорим за сялки интелигентни, говорим за инвентар интелигентен, големи 17-метрови есенни сялки, 24-метрови пролетни сялки, които да са в помощ на земеделието, каквото е в момента българското крупно земеделие. Каква е оценката на американските гости за Мегатрон ЕАД, като официален представител в България на бранда John Deere? Изключително са доволни DR&Co от покритието, което ние в момента предлагаме на страната. По стандартите на John Deere трябва всеки сервизен център да може в рамките на час да стигне до най-далечната точка да обслужи клиента в рамките на деня, което ние го постигаме с 9 аутлета в момента. Един е в момента, преди 2 седмици почна строителството на нов в Бургас, Българово на магистралата. И с 66 сервизни специалисти и с 52 оборудвани сервизни автомобила покриваме на 100% стандартите на John Deere. Даже вчера го смятахме, че 30 минути е най-далечната точка от дилърски център до най-отдалечения клиент в регион. За екипа на Мегатрон, след продажбеното обслужване е определящо за фермерите при избора на техника. Ние това сме го разбрали още преди 10 години, затова вече от 10 години сме лидери на този пазар, защото влагаме изключително много. Вчера го смятахме, че за последните 7 години сме вложили 20 милиона евро в сгради, в оборудване, в коли, само в материални активи, 20 милиона евро за последните 7 години и това ни дава предимство. Хората, когато избират една машина, искат тая машина да не спира. Независимо какъв е цвета, зелен ли ще е, син ли ще е, червен ли ще е, хората не ги интересува. Хората ги интересува, като трябва да сеят, имат 5 дена да сеят, те 5 дена машините да не спират, а затова много важно да има after sales service. Последващо обслужване и сервиз. Разбира се, нашите машини са изключително надежни, но въпреки всичко най-важно е сервиза. И затова почнахме тая година да предлагаме удължена гаранция 5 години и от края на февруари, когато промотирахме удължената гаранция към оня денешна дата, към вчера, така да го кажем, имахме 183 договора нови за нови машини подписани с удължена 5 годишна гаранция. Това искат хората, искат спокойствие. Затова родните земеделци предпочитат да работят с Мегатрон и машини John Deere. По основната причина да харчиш пари, това е надеждността, която очакваш да получиш, нали, от техниката, която стопанисваш, защото принципа при нас е вчера е рано, утре е късно. Трябва на момента да си свършим работата. Основната инвестиция трябва да има и добра възвръщаемост, което с машините на John Deere се получава. Използвайки субективния фактор, нали, зад кормилното устройство, нещата пък наистина се получават. Кооперацията, представлявана от Росен Коев, обработва около 30 000 декара земя. Коя от дискутираните на пресконференцията теми представлява най-голям интерес за фермера? Ами това, че направлението, по което земеделците в България се ориентират за намаляване на разходите, това са новите тип технологии и обработки, които навлизат в страната ни и че John Deere са обърнати с лице към машините и съоръженията, които са необходими за използването на този вид технологии. Следва обща снимка за спомен. Но и българските фермери и американските гости знаят, че това няма да е последната им среща в модерната база на Мегатрон.